ППДБ да работят с Ахмед Доган срещу вас? Да се сетим какво правеше Христо Иванов преди 4 години. Просто смятам, че е намерил един компактен скут на Росенец да си пие мазно турско кафе. Той обича да минава по скутовете. Преди 4 години това е било бутафория, както се видя. Той е родствено увързан с Ахмед Доган. Всичко си дойде на местата. Също така скоро ще разберете и кой разцепи ДПС. Това е мистер Кеш. А сега ППДБ на разделението в ДПС? Точно така. Има ли задълбочаване на разделението в ДПС или напротив? Вие го виждате. Има ДПС на мистер Кеш, защото другите са пионки, нали? Има и ДПС на Пеевски. Това е. Друго ДПС няма. Другите са служители на Радев. Защото шефа е мистер Кеш, Радев. Той командва всички в тази игра са пионки на Радев. Както вчера се опита през пионките си от ППДБ да организира сваляне на шефката на парламента по заповед на мистер Кеш, който иска да се сложи удобен премиер по Конституция за него, но най-важното е Копринков и Узунов да получат МВР. Защото първо трябва да осигурят на ППДБ нова бала, през нов министър на електронното управление и нов МВР министър, и също така тайната малка партийка на мистер Кеш, ще я видите, трябва да влезе в парламента, да подготви удобно къде да седне, като му свърши мандат. Защото той няма куража да излезе сега. Какви доказателства имате, като казвате, че се готви преврат в парламента срещу Рая Назарян? Проведете вчера колко разговори има и на кой са звъняли. Божо Божанов. Не, те си говорят из парламента, разпитайте ги. Божо Божанов, Христо Иванов, не знам като какъв, пазари смяната на шеф на парламента. Той нали е един пенсионер, може би са двама на Росенец. Благодаря ви.